Третата част. А не! Ето продължаваме. Продължаваме. Дайте му! Дайте му кора! Запорите направо! Дойде бе! Аби после брат ми карат. И този път има! Верно е, Веско, ти внимавай с това колело. Мале, дрифтуки. Гледайте. Дайте една моторетка. Абе, снимай и мене! Видяхте ли една моторетка? Идва кола, Веско, кола. Айде на колата! Ние време малко, да буксуваме! Аре, буксувай! То пази седене към мене, бе! Мале! Как се сили брат му на Веско?